Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV, а днес ще разгледаме един звяр от Keychron, който се казва Q1, 75% клавиатура. Много ми беше интересно преди да започна снимането на това видео, тъй като по принцип Keychron са ми познати от това, че те дават за много прилична цена доста богат набор от екстри. Клавиатури, които са удобни и за PC, и за Mac, обикновено са безжични. Могат да се сменят свичовете, могат да се правят разни модификации и всичко това идва на една достъпна цена. Днес най-вероятно имаме всичко това, но не е и достъпната цена в Keychron Q1, която струва малко по-малко от 400 лева. Какво предлага това, какво съдържа самата клавиатура, какви са и екстрите, ще разберем в днешното видео. Като първото нещо, което ми прави впечатление, веднага що ме взема, че тази кутия тежи супер много. Отзад пише, че е с някаква алуминий 6063. Също нещо друго, което ми е интересно, е, че пише, че има някаква пяна, която абсорбира шумовете, която е сложена между в смисъл вътре някъде, няма да я видим реално. Имаме Open Source Firmware, което ще разберем в последствие какво значи, като включим клавиатурата с компютър, и имаме стабилизатор за самите свичове или по-скоро за капачките, но стига сме говорили, дайте да кълцаме тук и да видим какво се крие в опаковката на Keychron Q1 и дали си заслужава тази наистина много висока цена. Но определено опаковката е доста мас. Сцепена. Така, яви. Айде, бейби! Бате, много е. И тук имаме някаква... колко е дебело това? Някакви супер сцепени изолации. Имаме тоя кабела. Ултра сцепеньогата. Добре, имаме такъв кабел, който по принцип струва 60-80. Добре, значи почва да се изплащат нещата. Почваме да разбираме защо е висока цената. Между другото, кабел наистина е много премиум. Имаме тук врътката, с която се свърза. От двете страни имаме Type-C-та. Доста яко. Кабел е оплетен. Тук имаме връзка. Изобщо силен старт. Добре. Сега, предлагат се, тук пише какви са свичовете и че могат да се сменят, по-скоро, че могат да се сменят свичовете, но се сещам да ви кажа, че тези, които са в момента на тази клавиатура, са кафяви, а в Gplay.bg може да намерите и с червени свичове, ако не се лъжа. Може да има и други. Влезте, има линк в описанието, ще разберете абсолютно всичко за клавиатурата и откъде може да вземете. Тук имаме информация същата, всичко за клавиатурата. Така, какво имаме още? Имаме някакви мекички неща, някакви болтчета. Какво става тук? Добре, сега ще разберем още. Имаме няколко капачки, 5, да кажем, на брой. Друго нещо имаме ли? Няма. Добре, айде да извадим самата клавиатура. Имаме ли кантар тук? Това е най-тежката клавиатура, която някога съм хващал, мога да ви гарантирам. Бате, аз мислех, че заради опаковката, ама това е някакъв бабач, аз мога да нанасям щети. Уоу! Бате, много яко изглежда, бе. Това е излято, разбираш, това е здрав метал, ама много здрав метал, в смисъл как да ви... Разбирате ли? За какъв метал става просто? Това е... Я го дигни, моля ти се, фанил. Ти няма да... Бада, това тежи. Това тежи повече от тоните обектива сложени заедно, бе. Много е тежка тази клавиатура. Добре, сега, какво... Вау, каква е тази клавиатура, бе, бат. Добре, сега почвам да разбирам защо е толкова скъп. Значи, нали знаете, че в ревюта на клавиатури казваме, дали тази клавиатура, понеже е механична, мога да изкривя. Тук сигурно с чук няма да мога да изкривя. Тая клавиатура направо... Да, верно ще щупам аз. Сега, нека не се захласваш, но определено станах шокиран. Имаме USB Type-C входа тук. Имаме двата, т.е. един switch, който е дали ще я ползвате на Windows или Mac. Очевидно в нашия край най-вероятно ще я ползвате на Windows, но е важно да ви го спомена. Нямаме отдолу тези крачета,
обикновено, нали, знаете, които можем да вдигнем малко клавиатурата надолу или нагоре, но имаме ето тези гумички, които са 4 на брой, които да... Супер добре легна, благодарение на тежестта си, тя не помръдва. И между тази 70... Пати много тихо се чува. Нали ви казах, че има някаква пяна? А добре, бе, за всичките тия пари няма такова за капачки ли, бе? Я ми върнете парите веднага. Да, няма... Не, да си махаш капачките. Обаче свича изглежда някакъв много сцепен. Гатерон пише на него, да. Те са някакви Гатерон Pro мега сцепени, но наистина сега ще я пуснем, искам да видя как свети. Но определено фокуса на това нещо е скандално сцепения алуминий, който е изцяло излят. Той няма... Също има тук болчета отдолу. Но да, много здрава и абсолютно неочаквано масивна клавиатура. Включваме към компютъра обаче, да видим и софтуера, това Open Source софтуер. Направих ви малко или много саунд тест. Наистина се чуват много тихо кафевите свичове. Конкретно тези на тази клавиатура мисля, че 49 грама, четох някъде спецификации, т.е. това е нужната сила, която трябва да натиснете клавиша. Но буквално предвид, че клавиатурата е супер здрава и масивна, ти като натискаш, нали, то абсолютно нищо не помръдва и всичко е някакво много... определено носи някакво специално усещане. Виждате ли какво нещо е, като си непредубеден? Буквално съм супер впечатлен от това, което виждам. Да, идва на много висока цена. Дай да видим обаче как свети или ние ще го видим тук направо. Да, тук ще го направя. Имаш ли Type-C? Да. Трябва да свети. Ако не свети, я връщаме. Ето е, свети. Само дето подсветката я виждам само аз. Чай да не счупиме маст. То трябва да има книжка, за да видим кое как се сменя. Но това, което мога да ви кажа аз е, че за тази висока цена определено подсветката не ми допада. В смисъл, тя едва се вижда под клавиатурата. Чай да видим да не биде нещо намалена или нещо такова. Сега естествено ние сме тук в студио и е доста светло, но сме виждали доста клавиатури и определено подсветката на тази. Първо, че ако я гледаш някакси фронтално, сега ще ви обърна така фронтално, ако я гледаш така, все едно няма подсветка. Трябва леко така да я завъртиш и чак тогава почваш да забелязваш за тази подсветка. Определено фокуса на тази клавиатура не е подсветката. Но добре, дайте да я включим към ком да видим софтуер. Така, имаме Open Source софтуер, който се казва VIA и тук го виждате в момента. Като напишете в Google VIA Keychron Open Source, ще ви излезне веднага. Сваляте го, то ви детектва клавиатурата автоматично. Тук ни изписа модела Keychron Q1 и фактически имаме огромен набор от неща, които можем да правим, настройвайки различни работи, като започваме с Keymap, т.е. може да мапнем всеки един клавиш, като даже отдолу ни дават предложения с какво можем да го мапнем, като започваме от някакви базови неща, минаваме през някакви мултимедийни бутони, макрота, които в последствие ще запомним. Самата клавиатура има няколко леера, спрямо зависимост от това към какво устройство я включите. И също така всичките тия неща, между другото, ги пише и тук. И голяма част от базовите настройки можете да ги правите и от самата клавиатура посредством комбинации от клавиши, които ги пише в тази книжка. Тоест софтуера се улеснявате допълнително, но не е напълно задължително да го ползвате. Имате key tester, имате някакви стандартни базови настройки, но да, кеймапване на различните клавиши, макрота, гледайте до 15 макрота може да си запомните и можете да запомняте и да запазвате профила си, който сте си направили, като всеки профил може да съдържа тези 4 различни леера. Тоест имате 1 милион неща, като и същевременно този софтуер можете, ако сте програмист, да го коднете и да добавите разни допълнителни индивидуални неща. Сега може би сте си задали въпроса защо от началото до момента не сме споменали Lightning частта, защото просто като цъкна на този софтуер, тук виждате излиза някакъв син екран и абсолютно нищо не се случва. Не знам поради каква причина е това, но отворихме книжката, разгледахме
фактически с FM бутона и с няколко комбинации от клавиши имате възможност да сменяте между 3 или 4 мода на светене, но те са, как да кажа, предварително зададени, т.е. не можете примерно да си изберете някой определен бутон да свети в един цвят или да прави нещо по-различно от гледна точка на подсветката си. За разлика от всички останали клавиши, които можете да настроите, подсветката има много базови настройки, има няколко мода на светене и може да избирате скоростта, с която като се прилива, да се прилива. Тоест, от гледна точка на софтуера и на настройването на подсветката е това. Сигурен съм, че видяхте реакцията ми, когато извадихме клавиатурата. Според мен основният фокус тук на клавиатурата е нейната алуминиева основа, която е зашеметяваща. Суичовете наистина нямат абсолютно никакви движения на страни. Всичко е супер масивно направено. Доста са тихи, доста са меки и приятни. Кабела също е някакъв много луксозен, много готин. И като цяло подсветката също бих казал, че е някакъв минус. Тоест, получавате си неща, но всъщност чакай, ние какво говорихме, че могат да им се сменят суичовете. Суичовете в крайна сметка се оказаха swappable, т.е. ако искате можете да си смените суича, но нещо, което е много странно между другото, първо, че няма такова устройство, с което да си махаш капачките, което би трябвало да го има, а пак в клавиатура, в която може да си сменяш суичовете, трябва задължително да има такава като пинсета, но е малко по-специфична, за да може да си смени суичовете, защото ако тези за смяната на капачките са доста по-разпространени и все пак не толкова достъпни за обикновения потребител, то тези, които вадите суича, са супер неразпространени. Но пък така, като махна капачката, някакси подсветката изглежда по-добре. Но да, тези суичове могат да се сменят на тази клавиатура. Имате премиум капачките. Спомням си, че на всичките ABS капачки на Keychron бюджетните клавиатури бяха нещо, което първо ми направи впечатление, че не е хубаво. Тук имаме много качествени капачки, много приятно усещане на бутоните, никакво движение в страни. Така че имате някои плюсове, някои минуси, но фокусът тук определено е дизайна. И ако вие сте някакъв, представям си, не знам защо, понеже е синя, може би, си представям някакъв фен на BMW, който дори стаята му, примерно, е синя. Това би било много готино допълнение към целия сетъп, защото е много масивно, много красиво. То не е чисто и просто синьо, и то е някакво матирано и отразява много добре светлината. Така че да, това е този Keychron. Определено е към строго индивидуален част от хората насочена тази клавиатура. Така че да, ако е за тези от вас, които и харесват такова нещо, ще има линк отдолу в описанието. Ако нещо не ви е станало ясно, може да зададете въпроси отдолу в коментарите на видеото. Определено беше много интересно да направя първите си впечатления от тази клавиатура и останах впечатлен. Определено външния вид и това. Някъде трябва да я видите. В смисъл, ако на нашите събития има такава, елате и просто я дигнете. Ще останете супер впечатлени. Добре, това беше всичко от тази клавиатура на Keychron. Между другото, очаквайте и още едно ревю, ако даже то не е излезнало първо. Ще видим как. Там имаме също висок клас клавиатура на Keychron, но има тази врътка, която имат разни конкурентни брандове. Така че, да, това е всичко от мен и тази клавиатура. Ако ви изкефило видеото, тискнете по един лайк. Последвайте ни в социалните мрежи и ще се видим скоро в поредното ревю на супер интересни лудници. Чао от мен и всичко най-най.